Съм Валерия, за приятели Вали. Съм женска, ки е преко своя življенска изкушния пришла до заключка, да е потребно людям дат неки веч ин да то, кар желим дат, туди в мене обстая. Преко згодба ин преко поти, по катери съм ходила, съм се велико тега научила ин толе желим здай делити с вами. Из всега тега вън е настала в неки точки книга на подлаги претеклих изкушен ин бойов, ки съм их имела сама сабо. И настал е проект, преко катерега желим равно теби помагати в тем да се освободиш и спреговориш в неки точки страху, утесненности, престрашености. Биство в življенью е да се нехамо бат и спреговоримо и се дансько освободимо и живимо тисто, за кар смо на та свет били послани.